дошли на днешния урок, който сме подготвили заедно с учениците от 8 клас. На една много интересна, много важна и в същото време винаги актуална тема – балансираното хранене и храненето на различни групи от населението. Храната е в основата на нашето здраве, на енергията ни, на доброто ни самочувствие даже. Но потребностите от хранителни вещества на всеки един организъм е различен, в зависимост от това какъв начин на живот имат, какъв потребностите на тялото ни се от хранителни вещества значително могат да се различават в зависимост от начина на живот, от възрастта, от професионалната натовареност, така да кажем. Днес ще видим как правилното хранене се адаптира към храненето на различни групи от населението. Учениците, 4 основни групи от населението, учениците, възрастните хора над 60 години, строителни работници, примерно, и хора с умствен труд. Всеки от нас, в крайна часа всъщност ще видим, че балансираното хранене, то не е просто избор. То е важна част за всеки един от нас. Това е необходимост за всеки човек. Всеки един човек, общо взето, има нужда от храна, за да може да осъществява основните си жизнени функции. Тя се основява на потребностите на организма от нутриенти. По колко начина групираме нутриентите? В зависимост, не в зависимост, а от гледна точка на науката за хранене на човек. Нутриентите се разделят на малко нутриенти, основни хранителни вещества и вече допълнителни хранителни вещества. Извинявай, може малко по-силно, защото никой не те е чува. Успокой се и така някак си се отпусни и говори спокойно. Макронутриентите са белтъци, мазнини, въглехидратите и водата, а микронутриентите са витамините и минералите. Сега, един от макронутриентите и въглехидратите днес с нашите изследователи ще изследват с рефрактометъра. Приготвили сме няколко напитки. Заповядайте. Трябва да установим количеството на захар. Изглежда рефрактометъра, който ще ни помогне да измерим количеството захари в 3 сока. Избрали сме първият сок, който е натурален от портокал, вторият е домашен компот и третият е прясно изцеден сок от ябълка. Първо почистваме добре рефрактометъра, самото отворче, където ще поставим няколко капки от сока с дестилирана вода. Хубаво почистваме, забърсваме, да няма мокро. След това вземем няколко капки от сока от портокал и капваме в самото отворче. Затваряме капачето и проверяваме. 11,1%.
така отново почистваме добре с дестилирана вода за следващия опит. Отново запърскаме. Следващия опит, който ще направим е с домашен компот. Взимаме и поставяме няколко капки в отворчето. Затваряме и проверяваме. 20,5%. И чисто въпрос на дестилирана вода. Сега следва да пробваме и с прясно изцедения сок от ябълка. Отваряме капачето и към 2 месеца от тях. И отново почистим с дестилирана вода. След като направихме, след като измерихме количеството захари в трите сокове, разбираме, че за нас по-полезно е и е по-добре за нашето здраве да пием прясно изцеден сок от ябълка, защото в него няма добавена захар и организмът ни по-лесно ще усвои самата захар, защото е естествена, не е добавена от нас бяла захар. След като знаем средната доза въглехидрати, която трябва да приемем за деня, която е 5 грама за 1 кг телесна маса, разбираме, че ако изпием 2-3 сокчета, дали е от компота домашна, дали е от натуралния сок, от протокол, ще приемем по-голямата част от количеството, което ние трябва да приемем за целия ден, само от 2-3 сокчета. Среща и здравето на човека се необходими много
тези нутриенти организмът ни може да се ги синтезира сам в достатъчни количества, като си ги набавя, си ги синтезира от други хранителни съставки. Как ги наричаме тях? Те се наричат заменими. Аминокиселини, масни киселини и витамини. А как наричаме нутриентите, които организмът ни не може да се синтезират сам или ги синтезира в недостатъчно количество? Те се наричат незаменими или есенциални. Организмът ни е напълно зависим от храната чрез храната. Такива са 8 аминокиселини, валин, лизин, лецин, изолецин, метионин, триптофан, треонин, дифениламин, линолова масна киселина, алфа-линолева масна киселина, минерални вещества, витамини и вода. Организмът ни постоянно се нуждае от енергия, дори когато сме в пълен покой, той пак се нуждае от енергия, за да може да осъществява основните ни жизнени процеси. Затова трябва да се храним здравословно. Кое хранене е здравословно или рационално? Храненето е рационално и здравословно, когато удовлетворява възможно най-пълно физиологичните потребности на човека от нутриенти и енергия, осигурява добро здраве и благоденствие. Кои са основните принципи на рационалното хранене? Адекватно енергийно обезпечаване. Чрез храната трябва да се приема толкова енергия, колкото се изразходва. Това така да да едем, балансиране на нутриентите в храните на хидратно, установени са оптимални количествени съотношения, не само между белтъци на въглехидрати и въглехидратните компоненти. Осигуряване на разнообразие в храните. Всеки човек трябва да приема ежедневни количества храни, които идва представителя на съдържите и храни, посещателите на хранителни. Хранителната трябва да съдържа достатъчно белтъци, като лятно млечни продукти, месо, риба, булки, изделия и ляко. Да се ограничава общото количество на мазнини при животинството, особено изключение прави мазнината трига, тя е най-добрият източник на омега-3. Ограничаване на захарта, захарните изделия и сладките изделия, те внасят в организма само енергия без други полезни хранителни вещества. Зависимост от това, дали дължи това, което храната толкова добре. Ежедневно консумиране на 400 грама разнообразни плодове и зеленчуци, без да се включва в картофите. Най-добрата гаранция от удовлетворяване на потребности, витамини, минерали и хранителни. Да се консумират зърнени храни, като се отдава предпочитание към пълнозърни хляб, пълнозърнести продукти, богати с бял, която е основа въглехидрати на източник на ден. Спазване на клиентите и технологичните изисквания, които било знаят да съхраняват на храната, за да се осигурят нейните качество и безопасност. Водене на правилен режим на храненето по всичко време. Приемане на повече количество вода е изключително важно за развитието на организма. Прилагане на комплексни меню в заведенията за организирано обществено хранене, като задължителна комбинация от супа, основно ястие, хляб и десерт, което е пълно меню, или основно ястие, салата, десерт и хляб, което е непълно. Въздържането от употребата на алкохол, определените количества, съгласно учебния друг и четене на етикетите. Единствено от тях можем да набавим пълната с информация за състава на продукта. Сега, приготвили сме една една задачка, кой продукт да избера въз основа на информацията, която имаме на етикетите. Разгледайте се на 4 групи и по един представител от всяка група да дойде да вземе продукт. Един и същи продукт, но на различни марки, за да видим коя ще избере.
доказателства за точност, ще ми кажете. Готови ли сте вече? Готови сте. Добре. Да започнем с вас, Петре. Избираме този предложение, защото тук има 9 съставки, а тук 10, той желателно е предпомогна преработка и започва с какао масло, тук това започва с земя. Какво знаем за етикетите? Кой е продуктът, който е в най-голямо количество, винаги се изписва бърго. Добре. Така. Ние избрахме ефтози кетчуп, защото в него има по-малко съставки, отколкото в този. Минава през по-малко преработка и ще бъде по-полезен.